Никога няма да се отървеш от мързела, ако не направиш тези 3 неща. Първото е: започни с нещо малко. Когато от нещо те мързи, започни с най-малкото нещо. Нещо те мързи да направиш най-малкото, каквото и да е. В момента, в който усетиш, че си казваш: о, мързи ме да го правя това сега, стани и го направи. Най-малкото. Започни с най-малките неща. Не говорим за големите неща. Започни с най-малкото нещо. Второто нещо е: започни деня с най-трудното нещо, което най-малко искаш да направиш. Защото когато започнеш така, първо си казваш: ето аз правя трудните неща, и след това всяко следващо нещо за деня ти е по-лесно, защото си направил най-трудното първо. Третото нещо е: предизвикай се. Когато има нещо, когато те мързи много, си кажи на себе си, се запитай: какво е нещо, което най-малко искам да направя и най-ме мързи да направя, но ще ми даде най-добри резултати, което мога да направя сега, и стани и го направи. И по този начин изграждаш навика, че правиш нещата, които са трудни, и изграждаш навика да не те мързи, и по този начин променяш живота си към по-добро. Харесай, ако това видео ти е било полезно, и ме последвай за още съвети как да подобриш себе си и живота си.